Орбелус, Перун, Пирин. През вековете всички тези имена се отнасяли към красивата планина, разположена в югозападната част на България. Траките я наричали Орбелус, което значи белоснежна. Името на планината се свързва и с едно от най-могъщите божества в славянската митология – бог Перун. Самото название пък Пирин произлиза от тракийската дума Перинтос, която означава скала. Най-високият връх в Пирин е Вихрен. Неговите 2914 метра височина го правят втори в България и трети на Балканския полуостров, след връх Мусала в Рила планина и митичния Олимп в Гърция. Планината има сравнително малка площ и е разположена между долините на реките Струма и Места. Северен Пирин е най-популярен сред туристите, тъй като има по-алпийски характер. Там се намират и някои от най-високите пирински върхове. Повечето хижи също са разположени в този дял на планината. Флората и фауната на Пирин са изключително богати. Най-известното пиринско дърво е байкушевата мура, която е на цели 1300 години. За да се опази природното богатство на планината, е бил създаден Национален парк Пирин, който пък е включен в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Едно от най-големите богатства на планината са нейните многобройни красиви езера. Те са над 180 и имат ледников произход. Несъмнено скътаните сред скалите пирински езера със своите блестящи и бистри води, пълни с риба, са онова, което придава на планината изключителна романтика и представлява истинска наслада за очите на туриста. Полежанското езеро е най-високото в България. Поповото езеро, известно още като Папазгьол, е най-голямото и най-дълбокото в Пирин и четвъртото по големина в страната. Сред най-популярните са Рибно езеро, Тевно езеро, Окото, Езеро Безбог и други. Голяма част от езерата на планината са притегателна сила за напреднали туристи и алпинисти, но има и такива, които са достъпни за обикновения човек, търсещ отмора от градското ежедневие. За улеснение на желаещите да посетят планината има изграден лифт с начална станция от град Добринище, стигащ до езерото Безбог и едноименната хижа. Друга интересна забележителност в Пирин е седловината Кончето. Скалният ръб с ширина 50 см и дължина 150 метра е една от най-екстремните и спиращи дъха пирински гледки. Търсачите на силни усещания тук могат да намерят разтърсваща емоция. Преминаването по седловината е преживяване, заредено с много адреналин. В Пирин има много добри условия за пешеходен, спортен, вело и екстремен туризъм. Пиринските хижи са 13. Предлагат добри условия за настаняване и отдих. Едни от най-популярните са хижа Вихрен, хижа Бъндерица, Демяница, Синаница, хижа Гоце Делчев и хижа Безбог. Маркираните маршрути до хижите и забележителностите на планината започват от градовете Банско, Добринище, Гоце Делчев и Сандански. Почти всички върхове и езера на Пирин планина са обвити в митове и легенди още от дълбока древност. За да усетите мистиката на планината, трябва да се потопите в нейната красота и бистри потоци, да усетите природата, да вдъхнете аромата на билки, да усетите величието на скалистите върхове и да изживеете своята легенда. Ела в Пирин и изживей легендата!